Служители на дирекцията по горите, заедно с екипи на полицията, извършиха проверка за незаконна сеч в горските масиви на община Карнобат и Сунгуруаре. Подобна акция бе проведена и в отделни части на населените места, където има по-висока концентрация на ромско население. Проверките са регулярни през зимните месеци, тъй като през този период набезите на бракониери зачестяват. По данни на дирекцията по горите, установените нарушения от началото на ноември са по-малко в сравнение с предишната година. Имаме 9 екипа от горски инспектори, които са разпределени по райони и извършват постоянни проверки, както и сигнали от център 112 за незаконна дървесина, бракониерства и други. Проверките обхванаха и главните пътища. Екипи на пътна полиция са позиционирани на входа на Карнобат. Обект на проверките са камиони, натоварени с дървесина. На днешната проверка не бяха констатирани съществени нарушения. Еми, това е билета от горското, което е затвара, което го издава горския служител, не горско от мястото на тваряне. Иначе за камиона пътен лист, товарителници, това е. Всичко изрядно ли ви е? Абсолютно. От къде е набавена дървесината? От района на Попово. Дървесината е изрядна, защото е маркирана с контролна горска марка и превозният билет, той е валиден. Приозният билет е издаден от 5.12 в 9.55. За нас дървесината е изрядна, няма никаква контрабанда тук. И си отговаря на приозният билет, че е от липа на 2 метра и половина дължина. Кампанията на институциите, насочена към превенция на незаконната сеч и превоза на дървесина без нужните документи, ще продължи през цялата зима.